И здравейте на всички, аз съм Пупо и днес ще играя тази игра, която е нова и ще го кръстя нова игра. Мисля, че съм правил клипове, но нова игра ще я кръстя. Вече, че когато... Ако искате, мога да ви кажа история, ще гледам клипове, да ви разкажа нещо за Clash Royale, за Minecraft. Ако не знаете някакви неща, за Minecraft може да знаете, но иначе може да ви разкажа други неща, които ги няма на телефона. Да, не, вие не знаете, ама някои не ги знаете, при които някой човек ги е казал кое да се гри, ама не знаете нищо. Само харесвате малко и защо ли? Тъпи реклами, тъпи реклами, тъпи реклами, тъпи реклами, тъпи реклами, тъпи реклами, тъпи реклами. Което си играе. Махай от постъпи така. Ей се само да забия хора, така. Махай се. И... Айде, терористичната така. Ама защо винаги тук му дава, когато съм терористична атака? Нищо. После като свърши гейма, когато свърши играта, ще пустим баги. Ама да не ме спалва някъде другаде, не на той, защото постоянно ме спалва на той. Сега само трябва да започне и най-накрая. Аде. Така, хора, може да гледате то, сега ще го сменя на този. Пак на този. Двама се останали. Трима са. Другите... Аде. Ще го сменя после, хора. Аде, дай би. Ай, бе, О, браво на този главата го оцели, нали? Yes, браво на него. Не изтеглих чак толкова наскоро. Изтеглиха... Кой един беше? Забрах кой дена му и якам. То трябва да спаси. Аре, къде е тази бомба? На Б, ти е край. Милай, то трябва да изгаси бомбата. Браво на този. Как би? Аз ще гръмни, да не гръмни скоро. Браво на този. Аплодисменти за този, то се радва ся. Така, нека си купим оръдие, което ще бъде като айто и. Така. Купих си всичко. Така, сега ние трябва да... Ние сме полицаи, мисля, че. Аз тръгвам с този. Този бе, къде отива, бе? Сега, димна бомба. Хора, да задимим малко. Където идват. Да се разсеят. Така, нека се скрими. Аре бе. Махай се. Ето, тука. Главата. Супер. Чекайте малко, хора, да се сменим. Ще го дигна малко нагоре, ще да се сменим патроничи. То сма. Пак главата. Значи... И сега свърши гейма, но пак играем, само че ще бъдем с тия. И ще вземаме така граната. Аз ли съм, бе? Ние сме тримата. Един го се махна майче.
Да, хора, когато стигнем до 8 точки с миними. Имам граната. Пазите се. Добре. Кой хвърли тая бомба или... Добре, сега ние трябва да слагаме бомби. Браво. Айде, къде са? Що аз не ги срещам, бе? Един там има, няма да учим. Ами добре, ще го цапнем, бе. Айде да го цапаме с Тос. Тос много добър, бе. Къде е Тос, бе? Приятели поби. Чакайте. Един остана, трябва да го намерим. Тос иска тук да сложи бомбата. Бързо. Слукай. Махам се. Трябва да защитаваме, за да се махаме, защото може да гръмне и ние да умра. Аз пък идвам тук. Бързо! Бягам. Но някой трябва да пази. Добре, аз съм тук. Някой спря ли, а? Спряха ли, бе? Не, гръмно, ще убиха го. Така, нека се купим тая пушка пак. И така, готов съм. Кой е с бомбата? Добре, Тос. Да го защитаваме. Дайте момчета. Айде да ги бием, момчета. 8-5 водим. Убиха ли ми? Браво на мен. Аз го бих. Ще трябва много да се пазя, защото имам 68. Махам се тук. 68 трябва да се пазя. Много си е, но не чак толкова много. Брат, да сложи... хвърляме. Надимна бомба, да мога да ги разсеем. И да я хвърлим една бомба на тез. Полицайчета. Тиля, сложи кая. Къде само се възстанови. Трябва да бягам. Аре се върни се, бе. Махам се. Трябва да защитим. Ти малко ще държа под... Малко сме. Спряха ли, а? Да, спряха я. Лоша работа. Така ще купя щит. Така, нека тръгваме. Така. Стигате тези бомби, бе. Хора, ще ги пускате. Знам да ни го видите, и ние не виждаме. Много бързо я сложиха, бе. Махам се. Как ти го видях? Значи този път не го видях. Да, може да се видим на заклада. Някакъв вила е. Какво правите там? Ще гръмничи. Ще гледате. Не чак толкова. Биха го, браво. Спасиха ли? Или не спасиха, не видях. Така. Тръгвам. Няма да сменям пистолета на гад. Чакайте малко. Така. Добре, сега нека вземем пак пушката. Чакайте малко. Сега ще хвърлим една димна бомба. Защото те хвърлят. Как са? Да ги оплашим малко. Чакайте само да хора да заредя. Защо е? Както много бързо трябваше да взема пистолета. Нищо. Браното с снайпер си е взел. Стрелява. Да, ще се сменя пистолет. Само. Някой. Ще гръмни! Ще чакате да спират. Майко ми. Бика. Уж работа, хора. И сега само за вид да си я спрат. Спряха, как успяха, трябваше да гръмне и да умрат. Така, хора, нека се вземем оръдието и да. Нека потегляме.
Да, този клип ще го разделя на части. Това е първа част. Ще го сложа в кавички. Дали ме видят? Окей, така. Браво. Изпаше го степна бомба. То ще го видях въобще. Дете ми се като дух дойде. Това е първа част, хора. Разделих го на части. И се само чекаме хора да се зареди. Хайде, хайде, ето. Дойде само някакви челни стойки се заемат. Така, хора. Аре, бе! Пускам този. Така, колко е резултата и сега ще видя. Какво? Така, 9-8 сме, значи ще я водят. За така хора, което е жибалко. Ай, слагам една димна бомба и сега ще се хвърля активираната бомба, която е почти. Така. Тук, и ти си малко. Ние сме терористите, пък аз викам, че те са терористите. Ето, там. Спри го, е! Чакай, че аз трябва да зареждам. Добре, давай. Спрече го бързо. Аз спрях, че го. Окей. Че не видях, че го. Слугай, багай. Бак. По-бързо. Ще сложи една бомба. Там. Ще оттам може да и дойдат. Да, извинете хора, малко зарядното. Така. Окей, 9-9 спи, завърнахме си точката и сега хора са дирно. Сега ще взека с себе и ще се спря с пистолета. Аз ли съм? Сбани. Да, хора. Стане само че повече. Дай, бе. Дайте да видим така. Какво праше? Ото за малко да ме убли. О, майко била. Сложи край бързо. Няма. Чакай малко. Ще сложа една димна бомба. Заедно с една такава бомба. Багай! Смахаме тук. Бързо, идвай тук. Паса. Айде. Бам! Някой ме уби, майче. Моля ти се, айде, убеги! Да. Какво смяха, бе? Че не е възможно. И умрях. И това беше хората. Надявам се да ви е харесал първата част и чао!